Здравейте, приятели! Днес ще ви срещна с Методи Здравков. Здравей, Методи! Благодаря, че се включи в проекта. Здравейте! Аз благодаря за поканата. За мен е чест да ви гостувам. Разкажи първо с какво се занимаваш в момента, къде работиш, с какви хора работиш? Накратко казано, работя към Фондация Конкордия, която е международна независима организация и има за цел да подпомага деца, младежи и семейства в нужда. Тя има голям брой услуги. Една от тях е интеграцията на деца чрез спорта. Именно преди това, преди 2-3 години бе създаден футболен клуб, който може да се похвалиме, че наскоро бе приет за член на Българския футболен съюз. И от една година съм към щаба на фондацията и се занимавам с тренировките и интеграцията на деца, предимно от ромското население. И водя народ 2003-2004 година на футболен отбор на Конкордия. Добре, ти когато беше малък, какъв мечташе да станеш? Какъв мечтая да стана? Мисля, че винаги съм бил идеалист или космонавт, не знам, едно от двете беше, може би и двете, но това е в рамките на шегата. Винаги съм бил свързан с спорта по една или друга причина. Дори толкова мачове съм изгледал, че вече съм изгубил бройката и никога не ми доскучават. Но тъй като не успях да се реализирам като професионален спортист, футболист в частност, така че поех по друг път, но пак бях близо до спорта. Въпреки това, различно стечение на обстоятелствата така се завъртеше живота ми, че се ме водеше към треньорството. И дори никога не съм мислил или предполагал, че мога да се превърна в треньор, но просто съдбата си каза думата и от няколко години се занимавам активно именно с треньорската професия. Треньорската професия не е лесна, може би още по-трудно в тази ситуация, в която ти я упражняваш. Какви са предизвикателствата, когато работиш с деца в нужда? Вижте, спортът по принцип спортът, в частност футболът, е спорт на средната работническа класа. Винаги така е било. Дори най-големите звезди са произлезли от бедни семейства, но рядко са случаите, които някои са били по-заможни или да ги наречем богати. Аз после сещам за един-два такива случая в историята на футбол като цяло. Кака, бразилецът Кака и Фернандо Редон, страхотен аржентински футболист, всичко останало са били от бедни семейства. Така че тук в България малко, по-точно и в света, почнаха малко да еволюират нещата. В смисъл такъв, че футболът започва да става спорт на богатите. Сега ще обясня защо. Например, в България не всеки дете може да си позволи да тренира даден спорт, тъй като всичко вече се заплаща с такси. Не всеки родител може да позволи едно или двете си деца да ги запише в някакъв спорт. Таксите са малко по-непоносилни за голяма част от българските семейства. И именно поради това аз се насочих да се занимавам с деца в риск. Деца в риск, където напълно безплатно им е осигурено екипировка, такси за мачове, всякакви грижи и други. И най-важното, че техните семейства не плащат такси. Както знаем, както преди малко казах, най-големите таланти са именно там. В средната работническа класа при бедните семейства. И за това беше много важно за мен аз съм част от един голям екип, който да подпомага тези деца и да извлече максимум от техния талант. Как се чувстваш, като се пребереш? Със сигурност те уморяват, със сигурност има и много житейски проблеми, които трябва да решаваш, не само спортните. Как се чувстваш и защо продължаваш? Социалната дейност със сигурност не е лесна, която и да е насока. То в живота е лесно, няма. Да, наистина съм супер изтощен, като се правя вкъщи вече на време. Нямам търпение просто да вечерам и да си легна. Но пък всяка сутрин се събуждам с нови сили. Защото знам, че отново ще бъда с тези деца, които наистина са прекрасни. И колкото аз да се опитам да им помагам, те също на мен ми помагат. Те ме зареждат с енергия и виждам как може и даже дори са надскочили малко възрастта си, заради живота, който говорят по-трудния начин на живот. И знам, че винаги мога и аз да вече взема тяхната помощ. Дори някакъв детски съвет да ми дадат за нещо, винаги съм готов да го приемам и да ги слушам. От това по-голяма магия няма, тъй като нашите отношения, окей, на терена са между треньори и играчи, футболисти, но извън него сме като приятели.
Независимо не, че аз съм доста по-голям от тях, те ме възприемат като приятел. И много често дори мен работното ми време не свършва при 5-6 часа, защото почти всеки ден по социалните мрежи, нали, пак комуникираме с децата. Кой дали има някакъв проблем, кой да ме пита как съм, кой нещо не разбрал, кога пак ще бъде другата тренировка. Просто и те самите търсят така повече контакт и да бъдат по-обгрижвани. Така че за мен това може да се опише с думи, но е нещо удивително да си част, нали, от нещо такова прекрасно. Работата с деца е най-красивото нещо. Това може да го каже всеки един учител и треньор и така нататък. Нали? Както и за всеки един родител, нали, детето е най-ценното нещо. А децата по света са винаги едни и същи. Всички заслужават усмивки да имат много щастливо детство. Има ли някоя случка, някой щастлив миг, преживян с тях, който винаги ще остане в съзнанието ти? Те, може би това всеки ден е. Сега преди малко даже идвам от тренировка. Наистина настроението беше много добро. Нали, децата тренираха здраво. Нали, имаше и кога има етапи по време на паузите между тренировката, но те са толкова много случаи. Аз мога да кажа, сега се сещам, нали, горд съм, нали, с отбора на Конкордия 2003-2004 година на Аура. Това ни беше дебютния сезон. Успяхме от 14 отбора да завършим на 7-о място, което никой не е очаквал такова постижение. Но имаше 2 мача срещу съперник, който децата по една друга причина не бяха успели да се съберат и бяха 9 на брой. И двата случая. И аз без нищо да казвам в съблекалнята, самите моите футболисти, моите деца, пожелаха и те да играят с по-малък брой състезатели на терена, за да има ферплей. Това наистина за мен беше много по-важно от победата, което постигнахме, нали, в тези два матча, защото те така показаха едно израстване, едно голямо израстване и едни такива човешки качества и ценности, които вече са малко позабавени, може би в 21 век. Но аз в техните очи ги виждам. И аз това съм един от малкото щастливци, който, нали, защото много хора така имат някакви предразсъдици, като чуват деца от ромски происход от махалите, тъй като нашите футболисти са предимно оттам, от махалите Христо Ботев, Факултета, Филиповци, Орандовци. Нали? И така малко големи предразсъдици имат, но трябва да се докосна до тази магия, защото те съхраняват тези ценности. Просто трябва някой да им покаже леко пътя и те да могат да си го изведат. Аз съм сигурен, че ако дори да не се развият в спорта, ако продължават с това постоянство, ще се развият всяка една област, която си пожелаят. Наистина се надявам да има все повече хора, които вярват в доброто и да помагат на околните, защото нищо хубаво няма да последва, ако не го търсим ние. Абсолютно е така. Хората просто трябва да се докоснат до тези неща, не това само, което гледат, нали, по телевизията или което слушат в градския транспорт и така нататък. Трябва да го видят със собствените си очи. Има добри и лоши хора, това е в целия свят. Не мога ги делиме по цвят на кожата, по религия и така нататък. Има добри и лоши. Това всеки ден се сблъска с тях рано и късно в живота. Но аз вярвам, че наистина по-добрите хора преобладават, колкото по-добри хора има, толкова ще бъде по-добър света. Сега се сещаме и с друго. Имаме едно малко момче, което е на 10 години, играе с 13-14 годишните. И ето той е един типичен пример. Как успя да се развие страхотно, чисто футболно и чисто човешки качества. И преди Нова година грандът на България в последните 6 години Лудогорец пристигна в София специално да го гледа 2-3 матча. Независимо, че той играе с по-голям номер от него. Беше поканен на проби, изкара 5-дневни проби в Разград и тук до 2-3 седмици трябва да се присъедини към детско-юношеската школа на Лудогорец. Което това пак е една голяма победа. Нали? Сега не знам вече там как се адаптира, нали, дали ще успее, нали, да ги развие тези качества, но самото ръководство, цялото ръководство на детската школа на Лудогорец, нали, буквално много кажа, са влюбени в него и виждат много голяма перспектива и затова му дават шанс. Не му дават шанс, понеже от ромски произход или нещо друго, или от съжаление. Не, напротив, те виждат бъдещето в него. Което това няма как да ни радва. Други наши момчета отидаха да играят в Локо София, трети в ЦСКА 1940 и така ние никой не спираме. За нас, нали, аз го знам, защото не съм само аз, много хора са, нали, които са малко повече в сянка и така.
За нас най-голямото удовлетворение ще бъде някой ден така да седим и да гледаме по телевизията как са пилно тече световно първенство или шампионска лига, да видим някой от нашите кадри там по телевизията, да играе в футбол. Или пък дори да го видим по телевизията в някаква друга област да се е развил. И аз вярвам, че това е възможно и ще стане, иначе нямаше да бъде тук. Много ти благодаря за разговора. Аз благодаря и пожелавам успех